момент. Видео отговор на въпроса. Как влияе алкохола на днешната младеж, на вас, и да покажете момичето, което е при вас, ние крите, някакви такива неща. Така, Алкохолът е враг на човека. да, обаче ние не пием. С Калчев сме, как да го кажа, въздържатели. Ние с Калчев сме просто не близаме алкохол. Марио Бисеров в България ЦСК беше мъртъв. Прибрах го с такси, защото беше напълно умъртвил. Никола Иванов беше горе-долу добре, защото баща му ничего шамай. Ти си бе. Относно момичето е го е така. Ще са... Ох, Не. ще съм го... Ето момичето малко го е срам. Поне се обърна. Обърни се, какво са лига. И сега, биби шорти. Стига, спрете се. Така. Това е какво да ми... Много си тъпи. Какви ти глупа е въпрос? Мисля за днешната... Питат някой да пи, не нас. А те. Чао.